trip. Just sit back and light a slip with this and don't slip on a funky dope track. Jump back. Има ли? Не, няма. Вау, защото и морто преди малко цепше по мен, мам. Не съм ти взял. О, за какво аз имам музите, бе? Веном, аз днес искам да съм един негър. А? Във филма аз съм един негър. Стар стига говорихме за филми, бе. Аз искам да съм негър, бе. Гледайте това дискриминация. Винаги аз искам да съм негър във филми. Ама това не. Това е запазена марка. Това е запазена марка. Е, запазена, ма само той не умира, бе. Еми, значи... Негъра не умира ли? Значи съм негър, съжалявам. А и аз винаги добре, съм... Добре, а ти си то негър, дето умира, аз съм то, дето не умира, окей. Добре, аре, кефи се, жалко си. Ма си много жалко, обаче. Аз съм смъртта. Мишо, кой е жалко, okay, тези няма, героят нищо, не умират. Няма. Това е жалко, е. Добре, вече, да, към това. А ти ще го освобождам или няма да ги освобождам? Аре, ще ги освобождам. Освобождавай, бе, трябва не всичко. Вие ходите ги и такивите уния. Ще ги такиваме, много ясно. Чай, тука HP и нещо. Дай стинка, бе, педарас. Аре, бе, тя, бе, май. Папагали, хапчета. Добре, какво направих току-що? Кръв. Дръпнах някаква ръчка. Убихаме с един куршум. Да. И тебе ли те убиха? Кавазаки, брато, не. Какво става тук? Лузи пауър. Вижте аз какъв съм здрав отзад. Вземи то, фрагова. Негър, гледай, сега ще принт скрина. А-а, какво си казваш? Задавно сузите те, някакво негърско стреля. Давай, яко е, знам. А, вие освободихте ли те, пичове? Аз ще ги освободава, вие продължайте направи. Оставете без мен. Оставете без мен. Да, знам, това нямаше никакъв смисъл. Ардай, как се продължете без мен? Ще за кръвта. Ардай, те бъчи. Дай каскал е, дебел. Гледай на тебе тия да... Ама, гай. Ама и на двамата да... Вау! Абе, не лъжи, бе. Тук още му тега краната ме уби мене. Cool story. Бро. Абе, само аз ги освобождавам, гледай, сега всички тук се берете и освобождавам, аз съм негър, ед ги спасява, бе. Ти по принцип не си негър, виж се къв си. Знам, но имам черна тениска, не разбере. И какво от това, като имаш черна тениска? Еми, всички като имат черни тениски, трябва да спасяват. Така, значи сега аз трябва хубаво да спасявам някакви хора, така е. Защото имам черна тениска. Еми, да. И се друсам с харпчета е тук. И аз така. Това ги... малко фреймове, защото се спамват някакви идиоти, изгледи. Аз ще ги раздоблявам, преди да се спамват. Ааа, добре, че не снимам от това. Мри, ползвай астера повече. Защото да гледат хората как... Астера, бе! Така. Мри! Абе, я мри, бе! А така. Така. Аре, дай, хеви. Къде? Това не е Team Fortress, бе, хеви. Аз минах покрай всичките. Абе, аз спама папагали и това е. Папагал спам. Е, тук има пичове, де трябва да се служат. Окей. Okay. Там има някакъв бос, май. Не. Защо? Що е локнато, е? Не ста. Е, ние ще ги оставим да се седат. Бързо, бате, бързо! Ома гъ! Това бързо, бе, това. А, ти си тук. Добре. Само ако. Кое е разбил бързо кашоните? Това не ги разбил. Е това. Окей. Събирам тук HP. Събирам HP, Mortal. Екстра. HPO. HP. N1. Q-check. Тъпа песен.
Задам зад огина. Аж пет. Обичате ли огин? Със ще им дадеш малко страйф и си е бъл майкен. Обичате ли огин, момчета? Арава, скъде. Огин. Огин, къде цвети? Ехо. Огин, де цвети. И камик. Цепи ги тея мага паси, бе. Слушам сръбска песен, бе. Мага пас? Пай се оттам. Оооо, това не трябваше да го разбиваш, така ми се струва. Абе имаше HP и броня, страшно. Имаше аз, о мъг! Имаше HP павилион. Тук що строши някакъв телевизор, ото. Ти си... И набутах граната в натол устата. Ти вика трошаш на телевизори? Много ясно. Аз скифам през тези сцени, защото са тъпи. Е, нали викаш да не ги скифам, аз какво скифаш, а? Ти скипна половина ниво. Еми, добре. Ще вижте. И ни от тука, имортал. Да. Нали знаете нашата тактика, аз стрелям отдалече, не ми взимат демича, вие ръшвате. Да, ние ръшваме и съответно губиме тонове HP. Еми има отстрани HP. Има, аз имам... Аз имам музита за деят. Аз нали ви пазал, стрелям по един и го изнасям. Аз им куршум ги убивам тя. Ти с какво стреляш? Не така съм. Сарпич. Да саме пес какво? Саме пес какво мисля, че му стрелям. Саме пе. Спирам бронята. Аз ще посилам спирам мердинга след като убия някой. Така съм свикнал. Да мога виждам повече от... Бе, what the fuck? Аре бе, мрете бе, мри. Аре, кога ще кога спра се спамвате? О, фас папа гали, почвам. Ти ще спрете се спамвате, или? Следват експлодовците, ей е. Експлозивните пичове. О, мъгъл бе! Шпация, бегай! Това шпация, бе. Еми то, нали си шпаци тия? Добре, бе. Той шпацията го няма в разговор, ако се чуете, само... Ние на тим викаме шпаци, защото експлодира, защото са експлозивни като него. Експлод, затова аз казвам шпация, бегай. Тъж. Бе, това са експлоз... А, кой ме стреля с такива, бе? Аре, престани, ей! Аре, дайте към вратата. А сега тук трябва внимаваме много, нали знаеш? А че ще само взема такова, бе? Взема кръв, аз забрай. Тук има, бе, ОМГ. Чест и парички. Не, не, на тука пъти, аз го знам. Да, знам, аз тук да взема HP. Не HP, а богатство. Абе, се едно, ето тук има. Ева пътя. ОМГ, гучо. С дабл фъкъри, мен. Ело правят негрите. Оооо, важе негърско. No shit. Ааа, граната негър. Добре, тук е доста готин тормоз. Това е негърско става. О, МГ, как паднах ми обясни? Аз никога не падам тук. Това е толкова негърско, че не мога да спадам на него. Това е си като люка за някакви гигантски изверги, бе. Негърите скачат нависоко. Добре, тази врата нещо. Така, ние пресвито да скачваме... По негърския начин ли скачваме или по тъпия начин? Негърски или тъп? Еми, по принцип... Ара по негърски, ара по негърски. Айде, дайте негърски. Че просто вземе всичките къщичите. Аз ще си взема... Не, HP не ми трябва. Давайте негърския начин. Че си само малко да си взема такова. Ева е, качих се. Гледай го, то се качи по ламерския начин, Влади, е. Къде бе, как се качи? А ти защо си при мене, бе? Ами аз се качих от тук през дупката, бе, по негърски. Моля ти, аз съм се качил преди тебе. Ама аз през дупката се качих по като негърски. Ама аз ще взема това и ще ви прикрием. Добре, аре, прикрием. Аз се скачам нагоре. Ей, по пътя идват към нас. Чакай, чакай да имортал, бе, чакайте да имортал. Имортал, ако искаш ти кой напред, аз си парко ще прикривам. Аре, мога ме прикривате мене. Да, мене ме убиха, какво те прикривам? Някакъв експлозивен пич. Тя аз отдолу ще застанеш и ги стрем, така не ми взимат демидж много. Абе я! А, имортал, изкачай се нагоре, бе! Верно, къде си, бе, имортал? Ти човек, изкачай се нагоре и метай оттам попада. О, ма гъй, някакъв хеликоптер пава върху мене, е. Бе, няма повече. Окей. Okay. Айде, аз идвам нагоре. О, ма гъй, оттам е стрелил никакъв. Се кача по ламерския начин този път. Много ясно.
по бързия безопасен начин. Гледам тука някакви папагали как си летат. О майко. Някакви папагали, бати жалките папагали, ай. О, кай. Фрай аут! А, кой мога се качи там на това, WTF? Как е възможно? О ма гъй мортал! Аз шутира там, аз шутира там. Добре, готови ли си за TNT-то? TNT, ой. Аре, Веном, идай горе. Отивам за мега кръвта, момчета. Е, ме гледайте, вижте къде съм. Къде е то, чая, къде Веном? Е, виж ме, виж, погледни по-натам. Към мъгъла. Ах, е, аз те виждам. Може да дръпна TNT-то, аз те виждам от тук. Не, не може. Аз те виждам, погледни ме, ла. А, е. Виж сега тук отивам за супер сърце. Е, аз съм на 200, така че. Морто, сериозно ли падна? Е, аз дърпам TNT-то. Чакаме, чакаме, чакаме. Аааа, ще стигна пръв, ще стигна пръв! Аааа! Аз тук, фак съм, аз тук се катера по някакви маймуни. Тън, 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 умрях, тън. Не, не съм паднал. Здрава, тук се справя сам с чудовищата на тъмно. Та-ра-ра, тън, тън, тън. Аз прикривам? Не, те прикривам. Спана тука някакви гранати. Като чист негър. Аз застана на долната машинка и ще... ОМАГА! ОМАГА! А, сега трябва догоре... Догоре трябва. Не, не мога ги цепа тук с машинката, трябва да ги цепа с... ОМАГА е! Да. Сеща си. Аре, мри бе! Окей. Аз свалих един хеликоптер. Дебелия ми, белия. Ара бе, дебел. Вижда, дебели ти какво сте умът. Фрай аут, мета им папагали на тела. Е, не. Ето тук ми е перфектно да ги цепа тия жокари. Вземи тея гащи, бе. Оооо, хеликоптера вземи. Хеликоптера, боса, бе. А, знаете ли колко съм да рече, обаче ги стрелям. Ева, то пича тръгна към мене. Ти долу ли си, бе? Е, по-надолу съм, да, сега идвам. Само okay. Внимавайте в храма. Аз ще използвам шотган. Аз ще използвам снайпер. О, идите. Ама сега какво, не трябва да чупим нищо? Не чупи нищо от храма. Защото преди багнахме левела. Шпацията багна, защото той само спами такива. Рокет лунчери. What the fuck? Вътре ли сте в портала? Еме идвам. Вече не почне. Ще умра 10 пъти. Без гранати на къде? Аз никога не ползвам гранати между друго. Аз ползвам само кога трябва. О, кой е зад мене, бе? Некъв индианец. Някакви астера, пичове. Уоу. Спаун кил. Изпъртех се на омазно. Как може такова нещо? Не стреляй към средата към това. Ако има някой там, изчакай го да дойда към тебе. Фраго, бе. Ето, аз съм големия, го стреля по-нагоре. То, за какво стреля по мене, бе? Какво съм му направил, бе? Аре, мри, бе, дебел. Екстра лайф, оне. Ара, някой да ги стрелят те отстрани, а, фошкат. Аз точно по тях стрелям в момента. Аз по тях стрелям също. Е, не се спраш много добре. Ара, към средата. О, мага, някой го разрушил това. Кой? Че, какво минахме миналия път? Уху, юро. Кой? Who's gonna stop me? Окей, аре, май го минахме. Да. Да. О, хеликоптер. Не, няма караме хеликоптер. Аз ще карам. Няма караме фъкани хеликоптер. Вече колко не снима? Снимате. Колко? Колко време ще снимам? Малко.